Здравейте, аз съм Мартин, а това е Мечкаров 5658. Днес аз трябва да ви кажа, че качих първия си влог в YouTube. Това е вторият ми влог. Снимани са в един и същи ден. Извинявам се, че светлината не е толкова добра. Просто при нас аз понеже съм в Прага, при нас часът е 10 и няколко, 10 и половина. И просто се извинявам за светлината. Утре ще снимам, утре е неделя. Ще снимам на светло и ще е много хубаво. Така че се надявам влоговете ми да ви харесват. Надявам се всичко да е положително и да, също искам да ви представя, както в българския влогър Флапа Бум ви представя неговата пеца, аз ще ви представя моята буба, която е котка. Ето, кажи здравей на хората. Извинете, че ми мрънка така, просто тя е женска и търси мъжки, знаете какво е, и просто... Да. И може би и се изпинко. Нали, Буби? Айде, ври да спиш. Айде, чао. И да, наистина се радвам, че съм влогър и благодаря на всички, които мислят, че ще ме подкрепят. Това от мен за сега. Довиждане. Обичам.